пуска груби грешки. Поздравявам ви с последното нейно изпълнение за тази лента в изпълнение на Йодъс Ибрахимова е музикалния съпровод на изключително така заредена с настроение композиция. Чезарно дете Силвия Митева и като прибавя нейните родители, ще кажа, че това семейство е прекалено скромно, за да вирее в художествената гимнастика. Трябва да бъдат много борбени и треньори и родители, за да успяват да се налагат в този спорт. Наистина поздравявам и Силвия, и майка й, пак Силвия, за чудесната работа тази година. След четирите си изпълнения на Силвия беше отредено 14-то място във временното класиране. Напомням, че 20 от 30-те финалистки в индивидуалния многобой вече приключиха борбата, така че в най-лошия случай Силвия ще завърши 24-та. Прекалено ниска оценка.